Хей, здрасти! Пак съм аз, Луиза Григорова Макариев. Очакваш ли с нетърпение кастинга на Ивет Fashion София Рингмол? Защото аз... да! Преди това обаче искам да ти дам няколко съвета, за да можеш да се подготвиш и да се представиш в пълния си блясък. Първо, облечи нещо семпло. Тениска и дънки са най-добрият ти вариант. Второ, не дей да прекаляваш с грима и прическите. Професионалистите от Ивет Fashion искат да те видят възможно най-естествен, с най-естественото ти излъчване. А и така е при моделите. Less is more има една такава приказка. Трето, не забравяй да се забавляваш, бъди естествен и бъди сигурен, че всички тук са много приятелски настроени. Така че каквото и да се случи на кастинга, ти обещавам страхотни емоции. Общо взето това е. Чакаме те и успех!